славе крещаю, что ся Тебе, Господи, Троичество, явися поклонение, родителе Бога, свидетелство ваше Тебе, возлюблена го Тя, Сина именуя, и Дух виде головине, известство ваше слове се утвержение, явися Христе Боже, и мир просвеще, и слава Тебе. Сега, Венце, тръгваш и обикаляш къщите, където стоиш за раз. До 14. На 14 след обед връщаш кръста обратно.